Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Крис Копияр и днес искам да ви представя едно от моите последни видеота на старият ми компютър, защото ще си купувам чисто нов компютър, силен, няма да е слаб колкото този. Просто той сега доста забива и държи ще купувам нов комп. Чакай малко само да пусна камерата, че едва се ми закрепя отгоре на монитора. И тук сега по принцип преди малко разцъквах и затова съм с слушалки. Ето виждате ви тъпи и римам са. The Simpsons Hit and Run. Need for Speed Underground. Някаква игра на име Lego Star Wars, някаква игра на име Lego Star Wars 3. Minecraft, The Sims 2 Pets, The Sims 2, The Sims 1, Dragon and Titan, Village and Heroes, Hulk. Това пък горе майче са ми игрите. Аз също това Hulk съм го изтрил, така че няма да говоря. Dragons and Titan, Dragons and Titan and Village and Heroes, те са от Steam. Ако се чудите, те са стимърските игри. По принцип с това видео исках доста неща да ви покажа. И гледа, че успях. Окей. Така, това може да е последното им видео и в този канал. Аз си направя канал на име Криско PR. RPD, RP, не PR. Но като си купа лаптоп, защото съм надвишил лимита за акаунти. Главно това искам да ви обяснявам в това видео, че ще си сменям, че ще си купувам нов компютър. Пак казвам, че си купувам, в случай, че не сте ме чули перфектно, ще си купувам нов компютър с двояден процесор, няма да забиваш, правя нов геймплей. Ами... Става маци? И ще снимам нов геймплей на канал на име Криско RP. Да, знам, че чуем цяло, че не мога да изговарям Р. Но по принцип аз не говоря така, говоря така да го наречем по-истински. Смисъл, нали? Нещо това от микрофона ми май, не съм сигурен. Но да смогам, че се оправи. Ами... Главно това исках да ви кажа, не че склада толкова камерата. Сега съм надвишил лимит и няма сега го правя. Това бе всичко от мен. Сега, ако имат някакви въпроси, пишете в коментарите. Ами, не исках така да ви разочаровам, кой знае колко. Подялите! Изете паднал и камерата. Окей. Ами, за малко изфейлнах. Ами, мисля, че хванах. Добре, да разакрепи се, човек. Бахти камерата, човек. Бахти личната камера. What the fuck? Добре, ще перефразирам вече. Добре. Както искам да кажа, това е всичко от мен. Сега, ако имате някакви въпроси, пишете. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите. Аз бях Крис Копияр. И това е всичко от мен. Сега, ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите. Чао на всички.